Здравейте хора, аз съм Felix.net, а това е Enchanted Pro, който си сменя. Айде, ще игра само на Яндекс симулатор. Да. Само, единствено. Да, той е луд по тая игра вече. Да, вярно се. Тя е доста готина. Поне за мене. За мен не. За мене. Аре, бе! Абе, на мене ще го скай. Да, бе! Аз съм по-голям от него с 3 месеца. Аре, бе! Млъкни! Само с 3. Значи аз съм по-голям от тебе. Искате ли да му кажа реалните години? Ако искате да му кажа реалните години, пишете ми на страницата. В коментарите, каква е страница? Казва се в коментарите. Ми даде на страницата. И не забравяй. Коментарите. О, какво е това? Лата! Разминах се на косъм! Много си зле, бе. Разминах се на косъм. О, той Да, този как пострада. Оня как пострада само. Май... Аз стоя в Слитарио. Аз съм там и снимам на него. Ма знам ли? Не знаеш. Не знам. Хора... О, ес! Ние в 6 часа ще... Не, защо? Много си зле. Умрях. Много си зле, пак ти казвам. 6 часа. О, добре. Да, ще излизам на разходка. С енчант. Ти разходка, бе, ние ще лудуваме, бе. Да, ще луду. Ние ще лудуваме. Харе! Ела тук. Лудуваме, тире играеме. Хора, да знаете, че аз нямам хакове никакви. То сякаш аз имам. Да, не знам как да си ги изтегля. Ако някой знае, моля, пишете ми на... Моля, ако някой знае, пишете в неговите коментари, в коментарите. Аз ще разгледам какво сте писали. Да, и после, чакай, и аз после ще си изтегля хак. И защо знаеш ли как? Не, те ще ми пишат смисъл. Вой! Това как са мили те? Аре! Коментарите. Какво? Тук, нали? Не съм. Някой вместо динозавър. О, Гигосаурус! О, един го прицаках. Хора, прицаках го. Хора, не искате да чуете колко съм мъничък. Хора, не искат... всъщност хората си виждат колко съм мега ултра голем. Знаете ли аз колко? Пак умрях. Хора. Аз съм 201. Добре. И това беше клип. Общо взето това беше клипа. То няма няма 3 минути. Добре, аре, това е всичко от мен.